Казвам се Момчил Йорданов Ушев, живея в Долната махала, село Дряново. Годините ми са 75. Обикновено възрастният човек не може да спи много, ставам към 5-6 часа, изпи си кафето, почиваме като пенсионери, това е. Обичам да се разкарвам горе до Параклис Свети Георги, най-малко в седмицата 2 пъти ходя там. Там съм роден, там съм живел, имахме къща и така. На възраст като станеш, няма работа. През зимата малко трудно минава. Минава деня, понеже не може да са много, когато вали да се разкарваш и когато е студено. В къщи, разсодки, когато е хубаво времето и това е. И хора, които живеят в града, може да е скучно, но ние сме свикнали. Значи долу аз не мога да живея. В никакъв случай. Имам деца, внуци надолу, обаче не мога. Ден-два и тук съм най-добре. Цялото село са много работливи хората. През целия си живот сме работили на държавна работа и сме гледали, между другото, събота, неделя, отпуски, сме гледали много животни и много земе. Значи сега на възраст вече и не мога да гледам животни. Имам 2 градини до къщата, само тях се занимаваме. Картофи, фасул, домати, краставици. Като по-млад, значи няколко момичета искаха за мен да такова. Бях млад, красив ерген и така. Тук съм си роден Дряново, жената си ме от тук, даже сме комшия с родителите техни. Разбираме се много добре, живеем. Значи да ви кажа, още от деца се обичахме с нея. И като станахме на 18 години, ходихме с моите родители при тях, искахме 2 пъти, на 3-я път не я дадаха и така се оженихме. 56 години семейен живот, без къвги, без никакви разправи и живеем си много добре. Ето какъв баща съм имал аз. Той е роден 16-та година, Втората световна война. Имам семейство, доволен съм от семейството си. Имам 2 дъщери, здрави са, живи са, 3 внука, имам и 2 правнука. Значи тук няма работа, отидаха в Пловдив и там са добре.
Едно време събирахме се вечерно време на седенки, кой да плете, кой да шие, на меже, кой краде и готвяха, вареха цали картофи, да вечерахме с чушки, с отвара. Баница клин с картофи, това е клин с картофи и с коприва. Това е маруники. Маруники, как ми викат. И това е мънички маруники са правени, има и големи. Това е клин с тиква и орехи вътре. Това е питурки. Питурки. Всичко е намазано с домашно масло. Всичко е домашно тук. Картофите са домашни, изварата. Има и чай тук. Домашен чай. От билки направени, от гората сме ги брали. Аз живеех и през честните времена. На времето, за да живее едно семейство, трябва да има много деца, животни и земе. Защото нямаше дрехи, нямаше такива работи. Трябва да си произвеждаш храна и дрехи. Сега времената са съвсем други. Едно време даже се събираха като на байрем, на празник и имаше въртка направена с 4 стола. Така се въртеше. Като венското колело и по двама души седаха. 4 стола по двама души. И двама души въртеха, караха. И така, който се кача с момче с момиче и казваха старите, ето, вика, видиш ли ги са, вика, онова момче, вика, ще вземе онова момиче, ето, те са седнали, заедно да се въртят. И така сме карали. Там се отбираха на вратката. Кажете, Васа, вие някой или ще ми дойде някой друг на колата. Давай ми захар. Има ли шекерче хатова? Мармарче си пи. Гледайте шекерче. И аз го пием като на ложата. Ти ще го ложиш. Историята на селото по принцип се занимаваме с любителство с история. Значи нашето село преди около 500 години е било тук зад Параклис Свети Георги, имаме равни места. Там местото се казва селището сега. И там ги е фанало много голема чума, болест чума, който ще ли да измрат до един. Оттам мъдър човек, възрастен, казал, че местото е заразено и трябва да се изместят хората, да намерят друго место, като ми е казал, че ще трябва да пуснат 2 вола и тези волове след 3 дена, където ги намерят, там да направят село. Воловете са ги пуснали, воловете са дошли тук в тази местност, село Дреново. Легнали са воловете тук. Единият вол е бил в долната махала, аз където живея, там е имало голям дрен и като са видели хората дрена, значи са казали, че селото се казва Дреново, защото да са здрави като дрена хората. И така селото се заселило, в селото има няколко извора, на времето не е имало канализации, и е свито место, няма ветър, няма дъжд, такива природни бедствия тук няма. Малко е странно, но няма как. Онова още село се говори, селото се казвало Краище. Оттам това село има 2 гробища, които ги знам. Едното е на местността Кивана, другото е тук на Свети Георги. Е имало църква и до църквата са били гробищата. И така селото е на около 500 години.
последната сватба беше, помня си последната сватба, да ви обясня как ставаха сватбите. Значи, преди да се оженят младите, сватбата се решава, че ще се женят. Значи отиват, прави се сватбата с мулята, отиват при момичето, там, нали, този светенакъл трябва да ги нахрани, да ги напои, оттам товарят рубата, казва се чаис на мулятата, с коч, укичен коче, това се казва овен. Отиват у момчето, там почват едене пиене и ставаха и боища на такива сватби, защото имаше традиции, ако се качи някой на мулято преди да товарят чаиза, трябва да го молиш и да му даваш пари, ракия, и ако не иска да сваля, и на една сватба такава бе си пинал един и го свали задължително и почна да се бият и накрая с пушки се гонеха. Много интересна работа. Едно време се женихме и тогава сватби си правиме. На моята сватба, когато беше, и друга две сватби имаше. За един ден? За един ден. Едната беше само с патуре Родопски, пък моята беше по-официална, нямаха патуре. С рокле? С рокли, не бехме с рокли, с работи и там при нас хранеше, дареваха ги кърпи, всички месаляни, жените, месалца, казва това, което беше тук. И на мулятата ти товарят чаиза и айде друга на махалата за карат деноси и така. Това месай се казва, пък Роваха жените. и на рамената ми го слагаха. Старите хора са си завивали обяда тук. Не пак си ги ползвали. Не са си го мушкали в турбата. Нямаше едно време книжните пакети и нейлоновите. Слагахме от това яденето вътре, като идехме да косим сено, аз съм ходила, изкарвахме си пладнината, както казват. Да. И всички сядахме и ядяхме, което сме готвили. Тук се слага житото, това е царевица и то мере. Върти се, ама той иска сила, бабата няма сила. И върти се и тук пада това брашното. Тук са изработвани черги, всичко, което се вижда, ето там онова по стените, което е, всичко е изработено на такъв стан. Това е детска носия, това е на майката носията и на бащата. То не е имало отделца и такива подробности и колички тинтери-минтери, с това го завива отгоре, бебенцето и го носи у майка й. И това са товара на мулята. На мулята, на коне, на каквото такова животни. И така, с лице към навън това се вижда. Това квасят си мляко, така хобза творенко. В турбичката на мулята, айде на нивата. Щастието. Значи за мене най-важното е нещо човека да е спокоен. За мен е най-важно това нещо. И друго нещо е, с което вервам, това, което ти е писано, както каза старите хора, да ти е писано, че ще мине, хубаво, лошо, то ще мине. Значи каквото да правиш, нещо някой път ти стане нещо хубаво, без да искаш, ти дойде нещо хубаво, спечелиш, например, нещо, някой път ти дойде нещо лошо, което това всичко е написано, какво ще преживее човека, как ще се развие. Обаче за мен е най-важното да не правиш лоши работи. Все добри работи, добро ще намира. Мислиш ли зло, зло ще те намира.
все добри работи да правиш, да даваш, да помагаш. Аз, например, лошо нещо не мога да направя. Просто не ми дава съвестта. Надеждата умира последна. Това е стар лав. Значи има съм случаи, човека болен, на легло, ще умира и казва, ще се оправя. Ще са по-добре. Това е надеждата. И за мен е добре, че има надежда. Да мислиш добро. Иначе отчаиш ли се свършва работа. Значи моето желание е колкото се може хората да се обичат, уважават, да правят добри неща. Даже да ти прави някой зло, ти трябва да си премълчиш и да му направиш добро. То ще дойде време да се осъзнае. Какво да кажем, аз се ожених на 17 години. Аз още не се разбирах дали съм дете, дали съм жена, дали какво съм. Бърже ме загалиха, оженихме се и тогава ме накарваха черна пола да надевам, като дойда тук с бакарите, ние си викаме бакари. Менците, да точим вода и ме накарваха да се върза с шарфета, да облечем черната пола и тогава да дойдам на вода. И пък после децата, като станаха, залюлеваш люлката и на тавани не бяха люлките. И детето и ще го завъртиш силно, докато се върнеш от това, то да се върти самичко. Да няма човек кой да го накова. И отидахме не с моя другар на Рожа на събор. И пак применена с една черната пола и с кърпата. И там към моя вика, ай, сваляй, вика, няма да носиш това. Те няма да видят. И кой дойде, кой не дойде от цело суд по-напред. И казал на свекървата, вика, те твоята невеста беше свалила и кърпата и чаршефа. Чека, ама фатиха да ми се карат, че ги съм свалила. Бъри живи тогава, бъри се оправи. И пак кога родих децата, дойдах от Лъки да ме видят. И викам, от съвета дойдаха да видят как бебето, какво е. И аз ме разправят, викат къде е мъжът. И пък я викам, ами то съпруга ми го няма, то отишъл на работа, няма. Пък свекървата вика, слагай му прекора, слагай, то ще дойде до вечера и ще му кажа. Значи, колкото е по-старо времето, е било по-бедни хората са били. С течение на времето, когато надряват годините, по-малко, значи това е моето виждане, защото имах баба, която живее над 100 години и на смъртния акт ги пишеше починала по възраст. Тя обясняваше много работи, как гладни са стояли, няма ли такова. Тук земята е много плодородна, но тя е балканска земя. Иначе се ражда жито, лимец, фасул, леща, грах, всичко се ражда, горе на върха. Представете ли какъв климат? Значи климата е много хубав. Само да натам мързи хляба. Аз бях последният човек 70-та година, дето си вадяхме жито и си вършеяхме с мулята и си изкарвахме хляб.
До последния човек от Дрено, 70-та година, това приключи. Почна да докарват хляб, направиха фурна. Нашето село е общински център до 1950 година. Общински център. Тук имаше лекар, зъболекар, акушерка, 2 магазина, фурна, дискотека, детска градина. Всичко имаше. Сега времената се измениха. И ама тук в Дреново слиза мечка. На центъра. И една овца тук от този обор през моята къща минала и на центъра. И една овца беше изела, ранила, те сам беше ранила. Който го е страх да не ходи в гората. Има мечки в гората. Обаче аз съм виждал през живота, съм работил цял живот в гората. И съм виждал 3 пъти мечка. Значи страшно е, но ако ние закачаш, няма да те нападне. Няма да те нападне мечката. Глиганите точно така. Това е верно. Глигана, особено ако има малки глигана, и то за страшна скорост върви право в тебе. Докато мечката това няма го направи. Мечката, значи преди години тук изеде на центъра 3 овца, но в къща никой път не е влянала мечката. Не от човека, страх мечката е умно животно и не е страшно. Значи да разкажа за призраци, ако искате да ви разкажа. Значи това имаме долу една местност, дето са чешмите, се казват Дренските воденици. И там се показва много пъти призраци. Това го съзнае. Отива един човек, се прибира през нощта от Рудника към другото село, Старо село, и слуша сватба. Сватба, истинска сватба, но това се казва враговска сватба. Значи тъпан, хора, свирки, акордеон и булката. Най-напред върви булката. И вървят право към него. Он човек се чудил как посред нощ сватба. Взимат се отклоня от пътеката, за да минат. Обаче булката го дарява с една кърпа. И той изважда една златна паричка и ги е дава. Отива си в тяхното село, спи, сутринта става и почва да разправя на възрастните хора какво е станало. И от най-възрастният човек му казал, това е враговска сватба, отиваш на същото място да си вземеш паричката на земята. И той отива си, намира паричката на земята. Значи, друг случай със същата сватба. Вървят двама посред нощ за Рудника да работят и се появява тази същата сватба, враговска. И един е казал на другия, няма да говориш. Обаче то почна да псува. И устата му се изкривяват на цяло. Това е истински случай, които ги познавам хората.